Сутрин продължава с една неприятна тема. Тормоз в училище, деца, родители и директор на 90-то средно училище в столичния квартал Люлин се оплакаха от системен тормоз, забележете, от второкласник. С какво това дете държи в напрежение цялото училище? Включваме с повече подробности по темата Леда Виданова. Леда, здравей! Здравейте от 90-то училище. Срещу въпросното дете има вече куп оплаквания и жалби, като сигналите стигнаха до Министерския съвет, до омбудсмана, до Министерство на образованието, СДВР и редица други институции. В сигналите към институциите са посочени множество примери за физическа, както и вербална агресия от страна на детето. Но повече за хронологията на събитията казвам добро утро на Георги Петков, който е родител на дете, което се обучава в този същият клас, в който е и въпрос. Дете. Добро утро. Какви са проблемите и по какъв начин вашето дете е пострадало? Добро утро. Искам да забележите колко хора има тук, че не са само двама или трима или четирима. Моето дете конкретно, понеже ме питате за него, нееднократно в последните години и половина, може би, се връща с различен вид травми. Всичко това е преодолимо. Всеки е имал агресор в своя клас, в своето училище. Когато обаче стане въпрос за това, че аз се връщам от работа след 16 часова смяна и ми се казва, че вместо да си отпразнувам медала му по математика, евентуално трябва да ходим в болница, защото му е стъпано върху лицето. Това вече е извън рамките на нормалното, нали? Всички тези хора тук, които са се събрали, всъщност са спряли децата си от учебен процес. Всички тези родители, казвам добро утро и на вас. Вашето дете по какъв начин е пострадало и всъщност какви проблеми създава? Моето дете конкретно е пострадало с ежедневни обиди. Бива плюто, бива псувано. За момента все още не е имало физически посегателства срещу него, но нищо не се знае какво ще се случи утре. Говорим за второкласник. Точно така, говорим за ученик във втория клас. Ние сме родители на деца във втория клас и сме изключително притеснени за физическото и психическото здраве на нашите деца. Премествам се и към следващата група от родители. Вие също сте спрели детето си от учебният процес. Защо и какво ще предприемете за напред? Точно така. Днес решихме да спрем нашия син от учебни занятия. При него по-скоро психическите и емоционалните вреди са много сериозни. Той често е разстроен. Споделял ми е неведнъж, че не иска да ходи на училище. Конкретният ученик сяга на неговите вещи, бърка му в раницата, по време на обяд, да кажем, си взима без да пита и го оставя гладен. Рита го, плюе го, обидите вече, в смисъл, те са толкова много, че не бих ги коментирала, но просто това е системен тормоз. Имате ли всъщност контакти, водили ли сте разговор с родителите на това дете? Бяха организирани срещи с ръководството на училището и нас, родителите, в която среща ние се опитахме да убедим тези родители, че полагаме наистина огромни усилия, за да може тяхното дете да се адаптира, но трябва да получим някаква подкрепа от тяхна страна. Съответно, от тяхна страна имаше отказ детето им да бъде обследвано от специалисти, а насоки за такова нещо имаше нееднократно. Те категорично заявиха, че няма да изключат да преместят детето си в друго училище, защото това вече е правено. Той е ученик в нашия клас от втората или третата седмица на първи клас. Преместено от друго училище по информацията, която ние имаме, заради подобни проблеми, заради агресия, заради нецензурен език, заради такива прояви. И ние не срещнахме съответно подкрепа от тяхна страна. Ръководството вече беше използвало редица инструменти за приобщаващо образование, за хибридни форми на обучение. Той беше известно време дистанционна форма, майка му идваше в училище, но всички тези неща не дадоха резултат. Нещата започнаха да се задълбочават. Ние не видяхме никаква промяна, съответно решихме да се обърнем към съответните институции, защото не получавахме подкрепа от нито от родителите, нито от ръководството. Те бяха безсилни да окажат някакво влияние върху решенията. Нека дадем дума и на ръководството. С нас е директорът на училището Емилия Иванова, също така две заместник директори и
училищен психолог. Първо към вас, госпожа Иванова, когато разбрахте за това, че има някакъв тормоз системен в клас, второкласници, какви стъпки предприехте, какви действия? По стъпките и действията, тъй като ние сме цял екип, искам да представя Таня Танова, която е заместник директор по приобщаващото образование. Моля ви директно към отговор на въпроса. Какви стъпки предприехте? Таня ще отговори. Да. Добър ден. Стъпките общо взето са съобразени с закона. Това, което в рамките на закона ние можем да направим. Работа, допълнителна работа с детето и задължителна работа с психолога. Какво представлява тази допълнителна работа? Допълнителната работа са консултации и задължителен график, по който има определени теми, които са свързани с преодоляване на агресивното поведение, за умението на детето да се приобщи към класа, да се съобразява с училищните правила. Тази съвместна работа с детето дава ли някакъв резултат? Общо взето, наистина работата е много трудна, процесът е много бавен и няма как да се случи това, да промяната да бъде забелязана в много кратки срокове, но ние не работим само с детето, тъй като ние като училищна институция имаме и друга задача, да помогнем наистина и на децата от този клас да се чувстват спокойни, да създадем една сигурна учебна среда, в която те да могат да усвояват и учебните знания. Госпожо Иванова, само имам въпрос към вас. Искам да ви попитам, след като тази ситуация се случва във вашето училище, вие как си го обяснявате? Какво вие като директор можете да направите, за да се разреши този проблем? В крайна сметка, тук са толкова много родители, които са спряли децата си от учебен процес и искат да преместят децата си в друго училище. Да, виждам, че много искате да чуете точно мен. Аз ще ви кажа. Първо, това са два проблема. Единият проблем е свързан с това дете и със семейството, което не ни съдейства. Полагаме огромни усилия, една година вече, да направим много малки стъпки. И сме направили две малки стъпки. Чак сега, след една година. Едното е, че вече детето ходи на психолог. Второто, че семейството вече има семейни консултации, които ще започнат по уверение от район Люлин, във връзка с местната комисия за борба с противообществени прояви. И третото нещо, което е свързано също с детето, е, че то вече е преминало през психологическа и всякаква консултация от екип за подкрепа на приобщаващо образование, което не е малко предвид никаквото съдействие от семейството в началото. Втория важен проблем е осигуряването на безопасна среда на тези всички деца в класа. Много важен проблем, защото когато нашата нормативна уредба е насочена към това изключително много да защитава деца, които имат проблеми, и няма нито един инструмент, ако семейството не съдейства, ако не се получават бързи резултати, училището да предприеме каквито и да било мерки. И това е много сериозно, тъй като училищната институция е обесилена. И аз за това исках да говоря, защото проблем е много по-голям от конкретния случай във втори клас. Само накратко, може ли да кажете, детето може ли да бъде изключено? Не може. Значи, детето не може да бъде изключено, детето не може да бъде наказано с предупреждение да премества, детето не може да бъде изгонено от час, детето не може да бъде изгонено от училище за 3 дни. Тоест всички тези санкции, които са в член 199 от Закона за предучилищното и училищното образование, важат за деца от 5-ти клас нагоре. За децата от начален етап това е невъзможно. Дори не можем без съгласието на родителя да приложим никакви форми алтернативни на обучение. Образователния закон също е разписал хиляди форми, но ако родителя... Благодаря ви, госпожа Иванова. Към господин Петков отново само ще ви помоля да се присъедините отново към останалата част от родителите. Чухте какво каза директорът Емилия Иванова. Цялата тази ситуация и въпросът ми към всички вас, родители, удовлетворява ли ви? На практика излиза, че няма изход от тази ситуация. Вие създавате подписка, в която всъщност решавате да преместят колко на брой деца ще напуснат този клас и това училище ще отидат някъде другаде. Подписката е от 18 родители. Вероятно става въпрос за 18 деца. Аз вече съм провел разговори и имаме окей. Минимума за създаване на нова паралелка е 12. И само за финал, емоционално как се чувства в момента детето ви? След това, че се случва една година, продължението на една година. Детето ми продължава да си е вкъщи, което е против това, което той иска. Той обожава да учи,
Не случайно е един от отличниците на класа и на всичките втори класове. И това за него е наказание в момента. Благодаря много на господин Петков, на директор Емилия Иванова и на всички родители, които се събраха тук, за да изразят отношението си по този въпрос. А както разбрахте, в случая излиза, че училищните институции са безсилни, няма какво да се направи, няма как детето да бъде изключено, а пък родителите, които всъщност се оплакват от този системен турмоз, създават подписка, в която децата им в случая са спрени от учебният процес и те първо предстои те да бъдат преместени в друго училище. Леда, благодаря ти. Това е тема за размисъл. От конкретния случай действително да се погледне към по-голямата мащабната картина, защото едва ли този случай е прецедент. Сигурно има и други училища в страната, и други места, в които това се случва. Има деца, които развалят атмосферата в училището и няма очевидно добре проигран начин те да бъдат отстранени от училището или да се направи така, че нито една от страните да не губи.